Линцет. Матай. Призован да стреля, така и не намери позиция, обаче Матай. Брадли Денойер го прави! Феноменален гол на Брадли Денойер! Екстаз по трибуните, шедьовър на Брадли Денойер, а ЦСКА прави обратна българска армия. Брадли Денойер с един от големите шедьоври на сезона до момента. Дори вдъхновяващия Даниел Наумов, безпогрешният Даниел Наумов, в случая абсолютно безпомощен. А какъв начин само да откриеш голът си сметка за новия си клуб. Грамотевичен удар на Брадли Денойер. 2-1 за ЦСКА срещу ЦСКА 1948.